платих от тия 4000 лева, които ми отпусна. Колко платих? Нашия кмет, бележката, която бяхме получили от ВИК Стара Загора ли и там, беше за 433 лева, аз платих 533 лева, тока си платих. Нищо не са ми казали, само ми каза, че е говорил с там директори ли са, какви са народниците, да му уредят някъде на работа. Нищо не са ми казали повече. Лекарите ми казаха, че няма никакъв шанс да оцелее. И казаха, че много тежко състояние, даже не щяха отначало да ме пускат вътре при него. Разговаряхме с докторите, защото казаха от общината, че е бил пиян. А той доктор, който го е приел, казаха, че той изобщо не е бил пиян. Даже за първата операция той се е подписал сам, преди да изпадне в този шок. И от там нататък вече... Тоест, постъпката на бащата, обаче, какво достоен е от това да тръгне да краде, да убива, за да си храни семейството или по този начин да покаже на обществото и на управниците, че трябва да мислят за народа? Не знам, според мен е по-добре той да го направи човек, отколкото да тръгне на краде. Защото ако крадеш, го вкарат от затвора, както му каза тос от ВИК-то от Стара Загора, като идваха. Казаха, че ако не ги платиш, го вкарат в затвора и ще му го изкарат тройно и четворно.